Лудогорец посреща ЦСКА в пореден матч от българската група. На стадион Хилев Армия Арена Урлите ще приемат ЦСКА. Червените с две точки пред Лудогорец и в момента заемат второто място, като и двата отбора имат няколко отложени матча и имат така да наваксват няколко срещи. На хартия Лудогорец са фаворити, представянето им през този сезон е доста добро, те бележат успехи в евротурнирите, като записаха поредна точка в последната им среща в групите на Лига Европа и определено ще се опитат да наваксват изоставането от ЦСКА. Армейците пък играят доста колебливо, въпреки че натрупаха немалко точки и са така в серия от няколко победи, нали, като изключим загубата от Левски. Се движат доста добре в първенството, но игрите им не са никак добри. Според вас, кой ще победи в тази среща, можете да напишете в коментарите и да харесате това видео. Ако ви харесва нашето съдържание, абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката, за да получавате нови известия.